символи на здраве и живот, плодородие, благополучие. Бог да ви дари със здраве и живот. Бог да дари нашата панина, да излезе на висока дела, да се дели сребро и злато, мед и масло. Да са ви здрави и силни, момците! Момците, още момите! Кажете, дружина! Амин! Ио тука, Господ тука, ой ховаде, ой ховаде, Богом те... Вече се събрали, отбрали са бомба от коледари, път път оле друг дроле, че си дори този брат до къщата. Ние мислим, че той ще ни съди, ще ни гави, той нито ни съди, нито ни гави. Най се зарадва обратно, запърши билиското и запрета ще ти ръка, че не увери брадни двори, че не отвори чимчир порти, че ни дари с добра дама, драгва вид, привид, кравай, не кравай, кръзоката. Кажете, дружина! Амин! Той докато е починал да се червени телците да се обелвая кравите, тази го е добия. Този кравал, колко зранца е направен, толкова хамбари пълни са жито, тази го е. И той, ако е малко да отиде на Марица, да опъне газица, да го тутат, да го путат бабите с гатите булки с изгурите, и той ще освари нашото магари. Кажете, дружина! Амин! Аз се ставам без думи. Благодаря много. Благодаря.